реагират адекватно. Те ще могат в рамките на 5 минути да влезат в комуникация, даже и по-малко от 5 минути. Въпрос е на една конферентна връзка, която ще се поддържа. Ще влезе в комуникация с колегите от Пирогов. Колегите от Пирогов ще преценят дали трябва да тръгне екип веднага от Пирогов, който да дойде на място с съответната апаратура и да извади това чуждо тяло. Или пък съответно пък пациентът да бъде по най-бързия начин транспортиран. Но това всичко е много индивидуално. Не може да се каже конкретно. Всеки случай е сам за себе си е много различен. Когато има затруднение, когато смятат, че нещо не се чувстват уверени и сигурни, че лечението е в необходимото или в правилна посока е започва да се провежда, тогава също биха могли да имат нужда от консултация, тя ще бъде веднага осигурена. Вие много добре знаете, че в Пирогов имаме специалисти както за детската хирургия, травматология, педиатрия. Изобщо всички специалности са добре застъпени, с изключение на кардиохирургията и акушерството и гинекологията. Така че всички видове нужди, свързани с лечението на малките пациенти, а по-нататък надявам се и на възрастните, ако има такава необходимост, ще може да бъде изградено в един такъв диспетчерски кол-център, където ще има наш колега, който ще дежури 20, примерно, по 12 часови дежурства, както имаме в момента един триаж в болницата. В рамките на този триаж, този колега ще може да направи комуникация и да свърже съответните специалисти от едната болница с специалисти от другата болница и да се вземе най-правилното решение. Това е един вид част от телемедицината. По-нататък може би ще бъде изградена и конферентна връзка, която да може постоянно да имаме образ, да може да се показва в реално време какво се случва в едната болница и в другата болница. Така че да може наистина да има една много добра комуникация и тази комуникация да даде увереност както на колегите в болницата, така и съответно една... когато се познават помежду си докторите и екипите, е много по-лесно. Много по-лесно е, когато примерно ние с вас се познаваме и говориме, отколкото когато търсиш една консултация без да знаеш на кого трябва точно да се обадиш, какво трябва да направиш. Така че идеята е по този начин да направим максимално бързо контакта и да се направи най-доброто за нашите малки пациенти и деца. Защото ние всички имаме деца и знаем колко е важно правилното взето решение в максимално бърз срок. Това си е една начална дигитализация на медицината в България. Идеята е наистина да вкараме новите технологии в помощ на нашите пациенти. Това ли ще бъде след първият такъв кол-център в страната? Ами ако... не знам какво ще има в другите болници, но идеята ни е да почнем да го развиваме това с всички центрове, където сме били, където имат желание да направим такава връзка. Първоначално смятаме да го направим за деца, защото при децата имаме изключителна необходимост. Знаете, че навсякъде има недостиг на педиатри, а детска хирургия, детска травматология, детска урология, детски изгаряния, това са изключително такива специалности, които са детска неврохирургия. Това са неща, които са много малко застъпени в България като специалисти. На много малко места в България има такива специалисти, които могат да дадат адекватно и бързо решение. Така че мисля, че когато можеш да комуникираш максимално бързо с такъв специалист, е по-добре за всички. И все пак, изграждайки кол-центъра, има ли спешен случай, той ще се ползва за спешни случаи, ето както беше с простреления човек. Да. Това не значи, че примерно този кол-център няма да осъществи връзката и за възрастен човек, когато се налага спешност. Господин Котев, чисто такава инвестиция, това ще струва ли скъпо от общината за вас като местна власт? Това, което искам да кажа, че в нашата болница има изградена такава система. Т.е. когато получим едни резултати, било то в Петрич, болницата в Петрич или в Сандански, в реално време се получава при всеки един лекар резултатите ги има. Идеята е в момента тази връзка да я направим и с болницата в Пирогов, т.е. в реално време те да могат да получат резултатите и да могат да ни дадат консултация, да бъде направена консултация. Дори това, което изговорихме вчера е, че при липса на наш лекар, примерно ние имаме снимка рентгенова, но нямаме рентгенова, който да разчете снимката, винаги можем да ползваме техните услуги и в реално време ние да получим
една добра информация, нали, и да може да се вземе, да се вземе правилното решение, без значение в коя част на денонощието се наложи да се ползва това съдействие. При съвременните възможности на интернет, 3G мрежи, даже говори се вече за 4G, че влизат дори и за 5G, мисля, че това изобщо не е проблем. Знаете много добре, че в България едно от нещата, с което се гордеем, е, че имаме изключително добре изградена интернет мрежа в цялата държава, с леки изключения, но това е нещо, което е дадено си, което е силната страна. Това нещо трябва да бъде използвано максимално. На никого от колегите в Пирогов няма да му представлява никаква трудност да погледне едни резултати в рамките на 2 минути и да даде своята експертиза. Така че мисля, че това нещо трябва да се използва, а преноса на данни буквално става за секунди. Не мисля, че изобщо може да става сравнение между това да търсиш някой по телефона, пък да се свържеш, пък да не е този човек, който трябва точно да ти даде точното компетентно мнение, докато когато има един такъв, най-общо казано, кол-център в Пирогов, в който се търси съответно консултация, даже може да не е от един специалист, може да е от няколко специалисти едновременно. Събира се екипа, решава какво трябва да се направи в този случай, дава се съответно компетентно мнение и се решава. Тя в началото няма да е телеконферентна, защото трябва да се доизгради. Но една връзка, в която можеш ти да преведеш на някакъв интернет адрес данните, примерно пълно кръвни изследвания, биохимия, рентгеносними, ехографски изследвания, това всичко може да бъде пренесено през интернет мрежата в реално време. И в рамките на следващите една-две минути пък трябва да има обратния отговор, който ще бъде може би и по телефона. След това надявам се, че ще може да стане като телеконферентна връзка. Ние ще изградиме такъв конферентен център, в който в реално време, както сега примерно се предава, така да може да се предава и там. Казахте в началото, че следващия етап е телеконференция. Точно така. Имам друг въпрос, свързан с бъдещето на двете обединени болници, които сега се наричат Югозападна болница. Вероятно, господин Кмет е споделил с нас, че витая една идея от поне година време си спомням, до изграждането на много физическо тяло на тази Югозападна болница, някъде в района на Дъбняница. Делчико, мисля, че вие го внесе. Да, в землище на село Левунове, отбивайки се в дясно посока Петрич, от лявата страна на пътния възел. Да, една малка... Като травма център, така ли? Нещо аз разбрах, че имали сте желание да изградите един травма център, свързан с новата магистрална отсечка, която тук изградите. Не, става дума за абсолютно ново тяло, физическо тяло. Речем, проблема, който имаме е с... Нова болница. С кадрите, да, проблема, който имаме с кадрите, и идеята е, че двете общини ще бъде много по-добре да бъдат лекарите позиционирани на едно място между двете общини, където има добър достъп, т.е. вече с магистралата и с ремонта на пътя посока Петрич, и специалистите да бъдат заедно, защото те са силни, когато са заедно и си помагат. А болниците в Сандански и Петрич да останат за долечение. Да. Ами, моето лично мнение, мога да ви кажа какво стана в Пирогов през последната година. Ние направихме едно много сериозно обединение на структурите и те бяха през последните 4-5 години бяха опитали да ги направят тесни специалисти в определена тясна област. Но се оказа, че всъщност това не работи добре, защото първо нямаме толкова много лекари и второ нямаме толкова много специалисти по здравни грижи. Знаете, че това е един хроничен проблем за България, специалистите по здравни грижи, медицинските сестри. И това е нещо, което обединението позволява ти да можеш да събереш хората на едно място, те да могат много по-организирано и качествено да работят. Така че аз лично мисля, че това е по-добрия вариант, отколкото да имаш малко специалисти в две сгради, които реално да не могат да поддържат нивото, което биха били на едно място. Само да допълня, наскоро правих интервю с един ваш колега, който е санданчанин, с 18 годишна успешна практика в щата, невролог. Той създаде се какъв идеята и каза нещо, което според мен е много съществено. Тук ще бъде постигнат ефектът на мащаба, т.е. ще бъдат намалени оперативните разходи, Категорично. Това се забелязва. Това също го направихме и в Пирогов.
Едно е да поддържаш 40 клиники, друго да поддържаш 20 клиники. Реално те изпълняват също каквото се изпълнява и 40 клиники. Но просто факта, че ти раздробяваш структурите, това значи, че всяка структура трябва да отговаря на определени стандарти. За да има определен стандарт, той трябва да има брой лекари, брой здравни грижи и се увеличават много разходи. След това поддържането на две сгради, най-малкото, като вземете за общите разходи, е много по-тежко, отколкото да имаш една сграда и то, ако е нова сграда, тя ще бъде изградена енергийно ефективна, така че всичко да бъде много по-добре за самата болница. И комуникацията е естествено съвсем различна. С тази тема на чух оценки, няма да казвам от хора, това е между 12-15 милиона лева такава инвестиция. Не разбрах само дали включва типично сградния фонд, плюс елементарно оборудване или и техника за диагностициране. Вижте, значи, много е сложно, но средната цена на квадратен метър медицинска площ е не по-малко от 1000 лева на квадратен метър медицинска площ, говорим. Вътре не става дума изобщо за техника. Ако вкарате и техниката, отивате на 2000 лева на квадратен метър, защото знаете, че модерната техника е изключително скъпа. Пълна програма техника. Пълна програма, която позволява на съответното ниво на компетенция. Има неща, които примерно не са необходими, за да имаш. Ако ще правим трето ниво, най-тежкото ниво на компетенция, ти трябва да имаш абсолютно всякаква апаратура. Но ако ще прави едно второ ниво на компетенция, не е необходимо да имаш всякаква апаратура. Примерно за трето ниво трябва да имаш два скенера, ядро-магнитен резонанс. За второ ниво може да имаш един скенер. Ядро-магнитен резонанс не е задължителен. Той може да бъде направен в следващия етап на лечение. Сигурно задавам въпроса си любителски, но това чува ми обобщаете информация, която се разполага, но формулираме въпроса си вие давате добри пояснения, става ми по-ясно. Господин Кмете, идеята в уплътнено състояние ли стои или предстои да я развивате съвместно с съседните три общини? Предстои идеята развитие. Ние все още не сме оптимизирали всичко относно обединението на болниците. Мисля, че имаме още резултати, които трябва да постигнем от обединението, което направихме първо. И имаме разработен вече идеен проект, който имаме и остойностяване. Мога да гарантирам, че да, около 15 милиона излиза целият проект. Но нека да покажем първо позитивите на обединението, след това ще видим какви са варианти евентуални за финансиране на този проект. Как го виждате като публично-частно партньорство? За участие на четирите общини с финансиране с помощ от държавни бюджети. Плюс, вие се усмихвате, професор Балков, пак казвам, значи, за частно, частно. Не сме мислили изобщо с частно партньорство. Единствено с общински и национални средства. Да. Аз не знам дали тук има тия трансграничните програми, дали работите по тях, но те са едни доста сериозни пера, които могат да бъдат използвани. За съжаление, в София нямаме възможност да работим по трансгранични програми, но знам, че във Видин работят по трансгранични програми. В Кърджали, в Гоце Делчев също. Така че мисля, че има резерв за финансирането и дай Боже наистина да се стигне до това решение за изграждане на този нов корпус, където да се обединят силите на двете болници, във всички случаи ще е по-добре. Двама мислят по-добре от един, а когато става думи за обединение, което ще намали общите разходи, мисля, че няма какво изобщо да се коментира дали е по-добре. Последен въпрос, извинявайте колеги, това е изключително важно според мен за нашата община, това е по-скоро към господин кмета, но може би гостите ще бъдат любопитни да знаят, че от Синитли на юг няма нито един хоспис за възрастни хора. Сблъсквал съм се включително и в близки ми семейни кръг с страшен проблем във връзка с това възрастни хора, които си отидоха така. Поради липса на места за настаняване. В града има един незавършен санаториум от 30 години. Господин Кметев, вие знаете много добре, около 300 стари, времето проектиран с училище, детска градина за децата, които идват да се лекуват. И възрастни, разбира се. Искам да разбера дали община Сандански мисли нещо в тази посока да направи. Говоря за дома в Синитли, който е с крайно ограничен капацитет, около 30. От по-струмското направление. Благоевград, доколкото знам, няма.
Да, ще ви отговоря веднага. Ние също кандидатстваме по проект, който искаме да изградим такъв хоспис в село Полски. За съжаление, не бяхме добре.